Хора, Gen Z успя. Правителството подаде оставка само минути преди да бъде гласуван вота на недоверие. Прочетах тази новина преди няколко минути и нямам търпение да я споделя с вас. Стотиците им опити да правят контрапротести, да разпространяват фалшива информация, да плащат на инфлуенсъри, да агитират срещу протести и така нататък, бяха провал. Пълен провал, защото нашето поколение е толкова силно, толкова сме умни, толкова сме информирани. Буквално направихме нещо, което от години наред не се е виждало. Благодарение на гигантските протести, които организирахме не само в България, а и по цял свят, направихме промяната и успяхме. Нещо, което честно казвам не вярвах, че ще стане, но е изключително важно в такива ситуации да не си казваме, ама каква промяна ще направя аз. Защото ако всички тези стотици хиляди хора бяха казали, ами аз няма да изляза тази вечер на протест, защото не зависи нищо от мен, в крайна сметка нямаше да постигнем това, което постигнахме. Много е важно да помним, че от нас зависи и да продължим да бъдем активни, когато става въпрос за гласуване, за излизане на протести, не само по такива въпроси, а и по други много важни за нас. Защото в крайна сметка бъдещето ни зависи от нас самите. Както видяхме, ако не се го направим ние, няма кой да ни помогне. Но важното е, че ние можем и когато се обединим, сме по-силни буквално от всеки.